видим дали ще успеем с затвора първия клиент от доста време. Може би от 5 дни в седмицата, когато хода, ми се ходи точно 2 пъти. Най-вероятно на 95%. Значи колата на кепа и да видим дали това верно. Здравейте, добре дошли в един клип. Днес реших да направя един дейли влог и то дори може да не е само дейли, може да са няколко дни. Просто от доста време не съм ви казвал какво става с живота ми, как са нещата и така нататък. Така че има някои неща, които искам да ви апдейтна. Също мисля, че ще ви е интересно. Лично аз доста харесвам да гледам влогчета и ще правя и аз понякога, когато има какво. Да, днес плана е следния. В момента часът е към 11. Сега в 1 часа някъде, 1:30 ще трябва да ходя до Пловдив, защото имаме бизнес лекция, която съм се записал да отида, да извлечем някакви ползи от нея, след което имам лекция в 4 часа до 5:30, след което се прибирам и оттам ще ходим на ресторант. С едни приятели ще ходим на ресторант. Днес се очертава доста добър ден, да видим дали наистина ще е такъв. Вие може да се абонирате, ако искате още такива влогове, може да харесате видеото, ако ви харесва. Между трябва и да ям нещо, но днес не знам как ще стане седнем, защото наистина много работи имам да правя. Вече отиваме към Пловдив и си взехме бързо да хапнем един круасан, един хел, за малко кофеин. Приключихме вече лекции, на всичко, в момента се прибирам и трябва да отида до Асеновград, защото в момента съм в Пловдив. Сега си фащам автобуса и отивам и ще ходим на ресторант. Там ще е доста яко, ще се обсъждаме някакви работи. Не знам колко се виждам, сигурно не много. Там бая натисни колата за кепа и да видим колко си мъж. Градеш да не тисна. Не искаш ли? Зумано съм точно на скоростомера. Какво прави това верно натиска? Tomorrow. Сега, между другото, видях една книга и се сетих да я кажа, в момента чета точно тази книга. Покажи своето творчество и доста полезни неща има, особено за контент creation като цяло. Аз и за това се взех, защото мисля, че ще ми бъде полезна. После наистина се надявам да ми остане време да чета, но не днес, може би вечерта ще е това, защото иначе няма кога. Преди това, зависи колко бързо се оправя и от фитнеса. Няма да отнема много време, защото първо, че имам краканиска, която тренировка става по-бързо. И второ, че нямам и много време за губене, защото ще трябва да се прибера, да се наобядвам и така нататък, преди да отида на лекции, което ще е към 3 и нещо. Между другото, от много време наистина не ми се ходи на фитнес, в смисъл, много рядко ми се ходи на фитнес, но хода просто от навик. Буквално от навик хода, може би от 5 дни в седмицата, когато хода, ми се ходи точно 2 пъти. И днес е един от дните, в който не ми се ходи, но знам, че трябва и знам, че се чувствам добре след това, така че да, айде да ходим. Сега, ходейки към фитнес, се замислих за нещо, колко често ям круасани, защото буквално е много лесно. Минаш през магазина, взимаш си, хапваш набързо, забравяш, че си ял. Проблема е, че има захар, ама ще се оправим. Така, прибирам се вече, малко е тъмно, свети ми много гадна фанера в момента в мен, ама се прибираме и имам час преди да отида на една бизнес среща. Така бизнес среща банко силно казвам, но общо е това. Да видим дали ще успеем се затворя първия клиент от доста време и после ще ви обясня малко по-сериозно за какво се занимавам и така нататък. Байдавай, вече времето е доста сериозно, в смисъл, бах ти мрака човек, направо си я зима вече. Така хора, вече се прибрахме от срещата, мина доста добре. Цяло има още някои неща да разясним, но най-вероятно на 95% ще започнем работа. Така че съм много щастлив от този факт, защото доста време, особено напоследък, искам вече наистина да се завърна в бизнеса
който бях преди. Този път по-сериозно, по-отговорно, по-надъхано и като цяло мисля, че нещата ще се получат доста добре. Сега, плана ми като цяло е да почита малко, а именно тази книга, която ви показах в началото на влога. Защото сега има една доста интересна глава, доста полезна за мен. Да мисля и тук да сложа край на влога. Пишете в коментарите дали искате такива влогчета или да се придържам повече към другия тип видеа от сорта на правим или какво си цял ден или пробвам нещо друго, дори омето. Омето за момент ще е така по-на пауза, защото наистина не ми се снима този тип видеа. Първо ще съм доста заед, се очертава да бъда следващите няколко седмици, може би месец, но след това има и студентски празник, там може би ще очаквате следващия влог, наистина ще е много яко. Благодаря ви, че гледахте видеото, надявам се ви е харесало. Ще видим следващия път. Чао, чао!